Функцията fx е дефинирана като fx равно на 49 минус хикс на квадрат. Намерете стойността на f5. Винаги, когато решаваме функция, взимаме аргумент. В този случай нашият аргумент е 5. Вмъкваме го в нашата малка кутия функция, за да намерим стойността на функцията. Тук ни дефинират функцията така, че какъвто и да е нашият аргумент, го взимаме и повдигаме на втора степен, а после го изваждаме от 49. И така. F5. Всеки път, когато видим х тук, тъй като fx е равно на това, всеки път заместваме x с нашия аргумент. Тогава f5 е равно на 49 минус, вместо да напишем х на квадрат, пишем 5 на квадрат. Това е равно на 49 минус 25. И 49 минус 25 е равно на 24. И сме готови.